ченги махана хинян Сари чаме духа и диларган Разби башка ко сърцам ту хинян Нарамаме ту ям те увам Дай шуши ченги махана хинян Сари чаме духа и диларган Нарамаме ту ям те нашам Те намударен магират котан Я шуралат Края на работното време е дошло Караме да кажа било ко било Караме да кажа си било едно Запомни с добро Тука е така, ние сме момчетата с лудата глава Караме да кажа било ко било Караме да кажа си било едно Запомни ни с добро Ченги махана хинян Сари чаме духа и диларган Разби башка ко сърцам ту хинян Нарамаме ту ям те увам Дай шуши ченги махана хинян Сари чаме духа и диларган Нарамаме ту ям те нашам Те намударен магират котан Яше било, края на работното време е дошло Караме да кажа било, какво било Караме да кажа си било едно Запомни ме с добро Тука е така, ние сме момчетата с лудата глава Караме да кажа било, какво било Караме да кажа си било едно Запомни ни с добро Я се не въртяша било, края на работното време е дошло Караме да кажа било, какво било Караме да кажа си било едно Запомни ме с добро Тука е така, ние сме момчетата с лудата глава Караме да кажа било, какво било Караме да кажа си било едно Запомни ни с добро